финалната четворка и Лудогорец Левски от шампионската четворка. И двата мача са изместени с по половин час, като така ще започнат съответно с 17 и 19 часа и 30 минути. Промяната е свързана с готвените празненства в Разград във връзка с 14-та титла, спечелена от Лудогорец. Най-емблематичният привърженик на националния отбор на Испания по футбол Маноло почина на 76 годишна възраст. Новината беше съобщена от самите европейски шампиони. Маноло Касерес ще бъде запомнен със страстната си